прави? А, не, нищо. Не, само хубави неща за него. За босовете ли добро ли нищо? Нищо не сме да кажа, защото утре съм жив. Виж. На здраве! Стига, починавате бис. На здраве! Айде, на здраве! Айде! Поминчев, какво става? Едински вече се напил и няма нужда да пие повече. Ние тук пиариците са събрали на едно удълче, разбираш ли? Тази са това уча. Да, там се треси. Коблина, защо не пиеш, бата, утре искаш да се свежда за...